треньори. А сега се пригответе да видите поредната среща в формат ММА, която ще се играе два рунда по 5 минути, категория до 93 кг. Червеният ъгъл на ринга, Светослав Захариев. Срещу него в синият ъгъл Николай Кръстев. Дами и господа, червеният ъгъл на ринга, с лично тегло 93 кг, е изключително опитният боец от Русе, европейският шампион по грапплинг, Светослав Захариев! Срещу него в синият ъгъл, с лично тегло от 89 кг, е борецът от град Хасково, Николай Кръстев! Репер на този двубой, Емил Тонев. Още един представител на русенската школа, Светослав Захариев. Както може да видите по телосложението му, неговият основен спорт е борба, но в последната година направи изключително голям скок в боксовата подготовка. Надявам се, че ще го видим. Николай Кръстев прави дебют при професионалистите в ММА. Той иначе стана втори на републиканското първенство по аматьорски ММА. Те и двамата са с черни гащета, трудно ще ги различавате. Много уверено започва Захариев. По-отпуснато опитва се да пласира своите десни. Захариев с белите ръкавици. И даже може да го различавате по телосложение, но той просто е по-силен физически, така изглежда поне. Малко се е сгънал, скрил се в гарда си Николай Кръстев и той, както всеки един борец, би предпочел да води боя на земята. Знаем много добре силата на Свето Захарев. Той е изключително известен в България боец. Както виждаме, чувства се много добре в стойка, релаксиране, опитва се много агресивно да завърши срещата, загражда, опитва се да тръгне с десни. Той дълго време, вече повече от година и половина, тренира много сериозно при Мартин Димитров бокс и затова то си личи и по поведението му, че Явен е прогреса при него. Няма да е добра идея за противника да пренесе боя на земята. Приключи срещата. Изключително агресивен, изключително умен състезател, знае много добре кога се възползва, кога противника му е наранен. Още нещо, което ми направи впечатление при Захариев, е неговата експлозивност. Как просто за части от секунда той успя да повали своя съперник на земята и веднага включи ударите в действие. Това са качествата, които дава борбата. Изключително добра експлозивност, съчетана с добри, бързи, комбинативни ръце. Правил противника наистина опасен. Безпомощен стана, да. Технически нокаут е състезателят, червеният ъгъл, Светослав Захариев!